Иска ли Бог да сме богати? Ето ви истината. На Бог не му пука. На него не му пука дали нямаш пари или си обсипан с толкова много богатство. Това, за което му пука Бог, е какво е състоянието на твоето сърце. Всичко, което Той иска, е твоето покорство и поклонение към Него. Любовта към Него. И ако бедността те спира и застава на пътя към това ти да живееш в пълнота и поклонение на Господа, имаме проблем. Но ако богатството прави същото, пак имаме проблем. Всички, които вярваме в Христос, в Библията виждаме една идея, която е, че ние всъщност не притежаваме нищо от материалните блага около нас, а просто го управляваме за Господа и се опитваме да сме верни настойници на това, което Бог ни е дал. Словото се казва, че многото богатство може да бъде опасно, защото лесно става идол, но ако успеем да се разграничим от парите и разберем, че те са на Господа, пък ние просто ги управляваме, повече като менеджер, отколкото като господар и собственик, а отиваме при Господа с отворени ръце и питаме: какво искаш да направя с това, което си ми дал? Тогава, ако си верен в малкото, Господ няма проблем да ти дава и още. Ако си съгласен, напиши ми в коментарите. За още християнско съдържание посетете YouTube каналът ми Верен.